Значи за смените, просто ми казвате смяна, ами той каза, че не се е много като я донесе с тази. На вас. Така, това много си за сега. Марто! Еми, човек, кой е че играе? Боби! Сега го решихме! А, така. Кой ще излезе? Лесни, момент само да засека време. Старши ли мене и Ивановата? Какво сте на мен и Ивановата? Дой ли си? Стой тука, изчаквайте ги да дойдат и после карайте го. Браво, Филка! Сега да тискай, браво! Дай, дай, Фризо! Браво, Филка! Фризо, Фризо! Браво, Фризо! Фризо, Фризо! Браво, Фризо! Браво! Бас! Бас, Марто! Трима сте, братле! Нищо, нищо, браво! Ще тръгне наскоро, стръга! Отзади ни Фюка! Само десния крак му гледа! Опа, отзад! Нищо, нищо! Нищо, играйте, играйте! Филип Трек, автогол! Автогол на Филип Трек! Нищо! Кога, момчета? Марто горе! Марто горе! Добре, мали! Оби! Браво! Не бързи, Филка, не бързи, не бързи! Отвори, Денис! Давай, Алекс, давай! Пас, пас! Горе, пачи, пачи! Браво! Пак! Зони! Браво, Алекс! Чета, трябва да тичате! Алекс, ти! Браво, Крис! Пай да отвориш тука, да му искаш! Сетка! Опа! Биго, биго! Юка! Виж, браво! Играй! Играй! Кого излида? Не бързе! Не бързе! Имаш пъти! Не бързе, не бързе! Много стой! Нали? Много си бързе!
Да някой да го смени. Него. Добре, дадаха ти камера да сме. Марто! Някой да го смени да влезе. Така, изкарвай си зелени картони. Айде, дайте ги там, давай, давай. Не, човек. Някой смяна искали. Айде, направете да ни голе.
Смяна. Добре. Долу за тебе! Първа! Браво! Браво! Удар! Яко смяна. Долу! Айде, вътре някой! Някой отзад да останем! Кристо стои отзад! Кой ко? Няма какво да го не въпочи! Зад хвърлете го! Браво, Марио! Айде бе, айде бе! Марио не трябва да бъде. Отзад те сам! С главата! Отпред трябва да има... Срещах! Браво, браво! Айде! Опа! Удар! Браво, Марио!
Кога, де и друг? Да, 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 да
Ajde, Misa! Pravo i jasno. Pazi ja! Edine, edine sam s nego. Bravo! Samo odzad, vama se sam i odzad. Odzad, vata ja sam imam opakrim primu. Bravo, bravo. Ples, Juka, vlezi! Ajde, pusti ga, one! Ajde, zavarete! Stoj! Novu sa! Sami! Bravo! Opre!
Зелен картон на четири. Не, сега не ми дай, ево защо. Как си казваш? Как си казваш? Тенис. Тенис. Зад. Аз имам картони, но не ме казвам. Марио, долу имаш! Хайде! Зелен картон на Дин. Първа! Айде! Айде! Айде, после си на Марко, дай! Ама, дай! Бързо, бързо, бързо! Дай, дай, дай! Ей! Ей! Карай, Йоан! Йоан! Стойте! Един се с него! Добре, фигурно, дай му! Не имаш ли фаута? Там би! Зелен картон за... За Павлов. Може ли да напием? Може. Ево! Ego. Няма нищо, обаче нека да се...
Добре, отивай. Браво, дай! Идва гръб! Идва гръб! Идва гръб! Идва! Горе, дясно! Бия, бе! Бия, бе! Бия, бе! Браво, бе! Има удари! Браво, дай! Тук сте двама, няма смисъл! Мато, Христа, Христа! Няма никой вътре, Марто! Марто няма никой вътре и това да... Тръгна ти, Дилка! Не, пускай! Браво! Браво, Фил! Тръгвай! Ай, сериозно, чета!
Зърта, ма, айде стопайте малко. Пас. Иди да го биеш. Браво. Фило идва гръб. Браво, Марто. Пас, Марто. Пас, Марто. Браво, Марто. Иди още една, иди още място. Горе, горе. Има ли това? Тръгвайте. Марто. Айде, бърнете сега. Пас, пас. Не, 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 там си. Крис. Крис. Много се набиват тук, бе. Един не отвори на екраната. Браво, Мари. Тя се вижда. Умрем, Остап. Пазите, пазите. Давай, давай, давай. Не я пускай, не я пускай. Пари, пари го. Пас, пас, браво. Пас, пас, пас! Не там паса. Пустай, пустай. Тръгвай, Сами. Още, Фило, още. О, наша, наша, наша. И кой излез? Айде, давай, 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 бързо. Браво, Крис. Давай. Четвърка, айде сега. Време става! 8 минути. Милен. Идва! Ако не си играе на няма, няма, няма. Никой не е. Няма. Смява. Айде, давайте! Ей, чакай, добре. Добре. Ей, его тук. Его. Пусни още на долу. Още на долу, дай. Браво! Мамато! Момчета, не се гледате. Дай, Марто, помоги му! Айде! Пазете се, момчета. Това си беше чисто, да? Ай, фава. Какво преценят? Биди го, биди го, един да го бие! Спри се сам. Стани, имаш центъра, центъра! Браво! Някакво чуване ме съм, че е Марио, влез! Кой ще излезе, Марио? Браво, Крис, дай! Крис, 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 апка! Дай, с него си, това е твой човек, дай! Не, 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 не! Пас! Дай! Пас! Е, забави! Вътре! Браво! Ай. Браво, момчета, браво! Марто! Дай, Дани! Браво, Миленка, излезе! Излезе, излезе! Момент! А кой? Дени си му да бъде. Както решите, има бързо. Играй, играй! Давай някой! Скоро си, играй! Нека да направим една бъдога. Али, Марто, казвай, ти си капитан. Мине! Хорошо, идваш. Хайде. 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 Отвори, Марто, на тъча. Отвори на тъча, не ти е там местото. Е, тук на тъча се отваря. Пас, Фил. Пас вече. Браво, Филка, браво. Нищо, браво, Фил. Браво, сега назад! Сега, връщи, връщи! Денис, това е твой човек. Изтрека! Пусти я! Толкова право. Денис! Идно! Денис, Денис! Добре, добре! Не я пускай, не я пускай! Да не минава, само десния крак. Само десния крак. Само десния крак, от това само десния крак. Сами напред! Да, ще я вземеш!
веднага. Напред! Играй! Тръгай, Криси! Ай, Криси! Дай, давай, така стай, така стай! Кой излиза? Играй! Ай, гонете, е! Ще сбъркат! Е! Има хора, има! Лидо! Марто! Долу, дай на Малецки! Е, си пак! Добре! Нищо, добре, добре, айде! Ай, биги сега, биги сега! 32 минути, може да се? Добре, няма. Аре, хора, аре, хайде, колко ти! Дай, дай! Аре, визи, бъде, няма хора, хора. Трафило! Which is...